от Исус Христос. Ела, кажи сега, ела, чакай сега. Кажи сега за телевизия, аз ще казвам, сега ще питам. Кажи как се казваш първо, кой си ти? Иван Димитров. С какво се занимаваш? Откъде си? Разбирам от всичко по-малко. Строителство, косач съм, масажист съм, от всичко по-малко. Откъде разбираш масажи? Масажист? Учил съм се от рехабилитатори, да. От София и от Искрец, от една рускиня и от доктори. Рехабилитатори. Застани мирно, по-спокойно, отпусни се. Това е интервю много важно. BTV, знаеш как са нещата? Добре, също съм верващ човек, вярвам си Исус Христос. На църква ходиш ли? На църква ходиш ли? Да, хода, да. И баба добре, Катерина кажи, как се казва тя? Екатерина Манова Динева. А тя каква ти е на тебе? Екатерина Манова Динева. Аз се намерих замръзнала ноември месец и от тогава я гледам. Екатерина Манова Динева. Работила съм у Разград по шосе. Така. Тия знаеш ти, имам оттам от младежките години. 1927 година, 47 година и 48. Я кажи сега. Национална бригада Георги Димитров. Е била агент 30 години на МВР тук. Така. Я кажи сега Иванчо дали е педерас. Кажи дали Иванчо е педерас. Не съм такъв, аз съм верващ човек. Аз съм верващ човек. Това е обидно. Това е обидно, нали? Ама аз съм верващ, бе, Боянчо. Верваш си. Верващ съм, да. Аз не съм такъв. Това е най-неграмотният човек тук, Милко. Милко? Така ли, Милко ли е той? Не ме гледие на мене. Ама не, бе, аз съм верващ човек, бе, как бе? Да, сме кърва на Милка из къщото. Добре, а ти, къде я намери ти нея? Намериха пред вратата замръзнала и от тогава вече гледам, защото това е благородно човек да помага на бедните и тя беше замръзнала. Пари плаща ли ти някакви? Ранен газ, който пенсион не му давам. Не му даваш, сега ми е преписала половината къща и тук едно место, тук над пътя. А ти какво правиш за нея? Грижим се. Грижиш се за нея. С какво се грижи? Грижи ли се за тебе? Я кажи. Грижи ли се за тебе? Всичко помага. Доволна ли си от него? Всичко върши, значи. Доволна ли си? Да ме извинявате, кога щете и ме къп. Айде бе, верно ли? Да, къпаме, переме. То не е смешно, ма това е, кога се налага може. Я кажи сега Пепи, къпиш ли го по гъщета, Пепи? Ама не бе, аз не съм бе, аз съм верващ човек. И верващите се къпат. Ама не, как че къпем, он е мъж, аз съм мъж. Ти ще го пипнеш по паламата. Да, може, масаж мога да правим. Ти на колко си години? На 28. Добре, тя на колко години е? 25 април съм. А тя е на 82. Добре, те хората не говорят ли нещо така? Не си ли мислят нещо хората? Ти... Как ще говорят? Ами гледай само... годината. Чекай сега, мани не са легави. Гледай сега, гледай сега какво ще говорят. Аз до сега съм отгледал и в Искре също съм гледал един доктор и това е втори човек, къде го гледам. Един старец гледа на граница. Един на границата, Личо се казва, той е на към 90 години. И не те притеснява нищо, в смисъл хората си го приемат нормално, ти си се грижиш за нея, с тях хората гледай сега, това е благородно. Добра момчето да дойде. Това е благородно да помагаш на бедните хора, аз не виждам нещо лошо да има. Кой какво ще да си мисли, това е благородно. Добре, а ти... Кажи сега нещо за БГ Ролти. Вашата фирма с какво се занимава? Това е на доктор Петров пресилката от Искрец. Кой е доктор Петров? Чакай сега, в България има сигурно 100 доктор Петров. Николай Христов Петров от Искрец. Умрял е. Той е починал от рак на белия дроб. Да не си ти нещо, да не си го... Той изведнъж му се пука ортата и почина. А ти си го гледал през това време. Ма ти си доктор и ти ли? 9 месеца от как се разболе, 9 месеца. А ортата какво беше? Казаха, че му се е спукала, да. Ама какво беше аортата? Ортата, това е главната артерия. Ти учил ли си медицина някаква? Ти разбираш, защото говориш така се едно знаеш. Ма знаеш ли нещо? Учил ли? Това ми е хобито и четем, да. Хоби и четеш? Всичките лекари машизира той. Не само трени, у Искрец и на много место, да. А ти къде живееш? В Искрец ли? Не, там съм бил на лечение година и половина. Тук живеем горе. А сега в момента при баба Катерина съм тук от ноември месец. А медалите тя ли ги спечели или ти са? Не, тя си има за тези медали, има си документи. А това мъжа ли ти е? Това мъжа ли е на... Това кой е на снимката, мъжа ли ти е? Син ми пострадал в София пред академията на Горнобански път. Пострадал от леки кораб. Валерий Александров Стоянов от стрелбище. Също да кажем и там пострадал с газига тия и ga оставим у bakърените гробища. Почина моя мъж Франковак. Я ga закара партията, отър ми даде